който и път да изберете, бъдещето винаги ще ви изненада. Събудете всичките си сетива и поемете дълбоко въздух. Нека миризмата на полетата ви води. Ще почувствате как се извисяват крилята ви. Гледката към природните пейзажи ще ви спечели. Следвайте живописните пътеки. И във всяко село и град, който спрете, хората ще ви приветстват с любов и усмивка. Докосвате камъка и се озовавате милиони години назад. Записани в обща история, непокорени крепости, мистични пещери, свети манастири с стенописи, древни обекти, които ревно крият каменелостите на живота от миналото. Душата ви ще ви танцува в ритъма на традицията, докато се наслаждавате на вкуса на храната, предавана от поколения. Спомените там, камък по камък, говорят за времето, преминато през вековете. Там живот тече в реките и в густите гори, които дивата природа крие. Когато достигнете върха, душата се освобождава и живота тече чрез енергията. Свързващо континентите. Оттам пустината ще ви призове. Планините ще ви завладеят и водите на езерата ще ви погаят. Ще чуете гласа на водопадите към клисурите. Нашето общо минало, път към съвместно бъдеще.